Надя, обичам те. Прости ми. На тук. Ще паднеш. Не, тук ще ме. Добре, защото ти ще ме биеш, аз ти тук. Окей. И ти ще ме биеш, аз върху това дърво ще... О, бяха густа ми бяна. Ето там ще седна. Да. Какво ще направя? Аре, стой. Стига! Стой там, по дяволите с лева. Стой там. Е там при това дърво, ето, виж. Единият крак на едното клонче, другия на другото. И сега тук, примерно правиш. Аре, бе! Ма не се виждам от уно и дърво, бе! Чакай малко! А? О! Ама нали знаете, че снимам, бе? Да, това е зад колисите. Това е зад колисите. А къде сме пред колисите? О, Демир! Аре, Не става ти там! тук. Нас трябва да е там. Хубаво е. Явен. Хубаво, хубаво. Чакай сега, тук стой.